Здравейте, скъпи приятели! Това е работилницата в къщата на Лидъл, а аз съм Дино. Ако ви се е случвало да отидете в Лидъл и изведнъж да забравите за всички продукти, които искате да си купите, то това видео е за вас. Защото за един час ще можете да направите от подръчни материали тази хубава дъска за бележки. Въвеждате бележките, късате листа и го отнасяте със себе си. Да видим какви материали и инструменти ще ни трябват. Дъска, която е с широчина 14 см и летва, която е с широчина 2 см и дебелина 1 см. Ще ни трябват и няколко винчета 4 на 40 мм, както и 3 куки. Като инструменти ще използваме ръчен циркуляр, нашият верен приятел винтоверта. Ако разполагате с компресор и неговата приставка такер, продължете да гледате видеото, за да разберете как аз ги използвам. Взимам двете си трупчета, които съм ползвал в предишен проект и слагаме дъската да полегне в мястото, на което ще я режем. Ще използвам рулетката и ще отрежем 3 парчета по 30 см с ръчния циркуляр. С един прав ъгъл си отбелязваме хубаво. Време е да поработим с циркуляра. Ето, това са нашите 3 парчета дърво, които отрязахме. Сега искаме да ги свържем в едно. Скъпи приятели, ще ви покажа една уникална техника, с която ще свързвате много по-лесно подобен тип елементи. Нашата приятелка, тънката бургийка номер 3. Слагаме на винтоверта. И с нея ще пробием пилотна дупка под ъгъл. Стремим се ъгълът да бъде 45 градуса. Как се случва това? Ще започнем да пробиваме надолу, колкото бургията да захапе от дървото и след това внимателно, внимавайки да не счупим бургията, ще я завъртим и ще започнем да пробиваме така, че тя да влезе под ъгъл от 45 градуса. По този начин, по-късно, когато завиваме винта, той ще влезе и ще държи всичките тези дъски изправени и здрави. Започваме да пробиваме надолу, колкото да го захапе и след това извиваме. Слагаме винта в пилотната дупка, навиваме малко, колкото да видим, че леко излиза от другата страна, събираме дъските и завинтваме до края. Така. Сега можете да видите, че тук се е създал малък луфт. Ако искаме да го скрием, това се прави много просто. Ще развинтим винта до край, ще стегнем двете дъски и след това ще го завинтим отново. И изчезна. Добре, свързахме всичките 3 елемента в едно. Вижте, те стоят здрави, свързани, невероятни. Сега е време да сложим кукичките, на които ще разположим топчето хартия. Ето ги куките. Сега ще ги сложим за нашата дъска. Преди обаче да ги закачим, нека се посигурим, че ще са точно поравно сложени от двете страни. Предлагам да оставим от всяка страна по 4 см. И от другата страна слагаме още една марка за 4 см. Мисля, че са твърде ниско, затова нека сложим още една марка за това къде да се намират вертикално по дъската. Също отново на 4 см. Готово! Аз започвам обикновено завиването на ръка и ако ми стане твърде трудно, използвам клещи. Ако не искате да използвате клещи, ами вземете една отверка и просто използвайте нея като лост. С лекота завивайте. Сложихме двете куки, нека сега сложим пръчката. Предлагам ви да я сложим с широчината на дъската, защото така ще бъде най-добре. Така, ето го циркуляра, ето ги очилата. Нека направим този срез. Слагаме пръчката. Тя, виждате, влиза с малко трудност, което е хубаво. Сега ви предлагам да видим и дали топа хартия, който сме си подготвили, ще стане. Той е 20 см, разстоянието между двете куки е малко повече от 20 см, което трябва да ни гарантира успех. Ето.
Сега обаче ние искаме винаги листа да стои в изправено положение. Затова ще сложим две летви. Една тук и една тук. За да работим с този инструмент, трябва да го пуснем, да вдигне малко налягане, да сгъсти въздуха. Ще направя това нещо, а междувременно ще приготвя и такера. Ето това е такера. Той се зарежда като нормален стандартен такер с пирони и скоби. Свързваме такера към сгъстения въздух. Важно нещо, което трябва да помислим, е, че когато заковаваме летвите, трябва да оставим разстояние между тях и дъската. За целта ще използваме един прав ъгъл, който ще сложа отдолу. Както виждате, поставихме правия ъгъл. Той държи летвата на известно разстояние от дъската, така че листа не може да се провре отдолу. Сега слагаме предпазните средства винаги. Натискаме. Същото упражнение ще повторим още веднъж. С това сме готови. И идва момента да сложим топа хартия. И под другата летва. Взимаме пръчката и я слагаме в куките. Нашата дъска за записки е готова. Едно единствено нещо ми липсва. И то е да можем винаги да имаме молив под ръка. Взимаме клещите и с тях ще направим едно малко улейче. Сега с помощта на това въженце правим една примка и я захващаме. С това смятам, че нашата дъска за записки е готова. Сега, тук, пред нашия работен плот, ще поканя качеството по контрола Марио. Майстро Дино, да видим какво сте създали. Марио, какво ще кажеш? Смятам, че е невероятно. О, много ти благодаря. Обаче май нещо му липсва. Какво? Как ще го закачим? Нека му сложим още една дупка. Намираме и средата. Марио, ти знаеш ли за тази специална техника за завиване на куки? Сега се запознавам с нея. Наричам я техниката за завиване на куки. И сега, къде да закачим това творение? Там. Да. Скъпи приятели, ако ви е харесало това видео, натиснете палец нагоре, абонирайте се за канала ни и оставете коментарите си в секцията отдолу. Много се интересувам да разбера къде сте закачили това нещо, защото както ви казах в началото, то може да стои не само в кухнята, може да стои в работилницата. Марио, какво имаме от тебе? Палец! Къде е циркуляра? Къде са куките? Къде ми отиде сега?